Може ли пак да светнем да видя само? Добре. Един, двама, трима, добре. Окей. От някъде иска да върже, много се извинявам, че занимаваме публиката с това. Тук е някъде. Идвам. Много шум за Филип Велков. Огън, тя е огън. И всеки поглед към морския фар, и всеки полъх вечерен воал. И аз се описвам и се залисвам, очите й ми гледат в чистият смях. И в няколко думички, нови научени отгоре, учени. И в грешките, моите всичките, и в песните на птичките, знае ги всичките. И после се скушва подобно на пате. Айде да се някой. И тихичко казва ми: тате.